И коста хора, върнахме се, днес пак ще играем на тази игра. Да, пак ще играем на Adventure Time, както аз казвам. Нещо се бъгва при мен, извинете. Сега се оправим. Да, ако се чуете защо всеки клип оправим разговора с Николас, това е, сега ще правя покана. Това е защото се чувам тихо в клиповете и като ресетирам скайп не се чувам. Приели? Ох, скарах се къл. Какво да? Искам бимо, човек. Толкова. Как искаш, бе? Искам бимо. Не, бъди. То ако е Джек, ще е супер. Но ми се струва, че сме като предишния отбор, смисъл по имената. Ще бъда Джейк, За да играете тази игра, значи ще има линк в описанието към нея. За да играете тази игра, трябва да се регистрирате в сайта. Сайтът е Cartoon Network. Не е нужно да се регистрирате в сайта. Може да играете като Guest. Но ако искате да ви се запазят левелите и парите, по-добре се регистрирайте. Пък може да играете на много хиляди игри. Има още една като тая, обаче участват много повече герои и така. Виж Гоня, какво прави там. Аз съм Джейк. Ние сме на отбора Джейк и Фин. Да, ние сме от лошите. Верно. Не, ние сме добрите, бе. Сините от кога са добри? Да, сините Не беха ли лилавите лошите, бе? Не, лилавите са добрите. На къде ходим, бе, човек? Не мога да разбера. Без полко, бе, аз виж. Чакай малко. Your team has lost the point lead. Come on, man, I need some help. What the? Леди Гюнтер! Забелязах! Нещо става! Лак! Майко, ти ми надуха ушите само. I'm not going back. Oh no! Какво, човек? Let's go. Какво? Oh no! Ало! Ало? Тук ли си? Той ще нещо играта ми българ. Ами когато снимам игра на играта, ще ти е така. Стига, бе! Глобит. Си разрушат тауъра, така че... I'm not going back. Давай. Юнтер е overpower. Ти направи кил, бе. Не знам. Аре, бе, елате ми. Трябва да спра на едно място, човек. Нема си. Трябва да си купя. Човек, не мога да ти помогна. Сори много, ама. Нищо, бе. Как мразя това да ми го прави. Добре, трябва да го хъптава. Стабилизирал. Да, хипербързат. Не, Леди Гюнтер. Celebration. Да, човек, Леди Гюнтер. Oh no! Ома, гъй, как Оре бе, къде е тая принцеса Флейм, бе? Нали много се правиш, ама? Let's go. Here we go. Oh no! Видя ли защо? Виж къде го Не, отнеш. ще разрушат тауъра, да му се не види. Абе ти къде ходиш, бе? Ще разрушат тауъра, там. И като го разрушат, ще загубим. Остана. Някой от тях не отгоре. И от нас. Гледай ги. Не. Аз само миня ни бия. Ма, Oh no! Here we go. човек. What's going on? Let's go! Това ти ли го прати? Човек! Uh-oh. Тауъра! Your team just lost the tower. Оправи го, де! Мао, какво го прави? Те ми влят Гюнтер и да, мърша. Ти ми викаш, оправи го. Аз сега идвам с ултима. Само да те убия. Връщай се! Край ще ни бят. Не съм слаб! I'm not going back. Ти ни рушат тауъра. Ами, минените, човек, ти що не ги убиеш тия? Защото аз съм мъртъв. Не, вече си мъртъв. You got knocked out.
Те ми правят ултимейт и разни неща. Те ме убиха. Аре, ма принцеса! Ти виждам какво става. I'm not going back there. Аз правя принцеса Гюнтер. Принцеса Гюнтер е силна! Искам да настигна принцеса Гюнтер! Принцеса Гюнтер, но остава на случай. Да, човек. Може принцеса Гюнтер да ме убие, но аз ще убия. Ало? И се бъгна връзката. Но както и да е. Като започне така, мадрас. Чакай. Трябва да... Така. И нещо се провали разговора. The enemy team took down the goo monster. Come on, man, I need some help. Какво I'm not ужасно? going back there. Кажи, че спрял клипа. Не. Да. Трябва ли ние да бием или? О, мага, ние ще загубим. Еко. Ми дреме на мен. В първия клип ще пише победа, във втория ще пише загуба. Не трябва да се тупа. Смисъл трябва, ама. Oh no! Аз се отказвам, защото не ми се занимава. Да, я ще стана самичък. Абе, ела да такова бе, човек. Доколкото може. Те ще разрушат тавър, така. Не го разрушат. Като го разрушат, ще го направим пак. Май, какво? Кръвта ми е на макс. О, принцесо, ти ли си? Коя принцеса? Аре да убием този дявол. Your team took down Tia. Аз го убих. Аз го убих, нали? Ела ми, Виж, аз го убих това, нали? Човек не може да... виж, че е една принцеса. Гледай, бе, как ме дразни. Та стъпа принцеса. Е, Майко, леди гъл. Принцеса Гентер! Само да я дръпна. Само да се дръпне, гащите ще ти Майко, пръкнат. не, бягай. Не, камера. Не, ще убил! Да, не е честно, тук. Oh no! Как се напълни кръв? Как си напълнила кръвта? Да! Хюп. Принцеса Гентер.
ачивмент като биеш този циганин? Не, има един друг. Hello? Знам за кой друг ми говориш. Ама за... Соня Вулкан няма. Да. Ти помогнеш ли за него? Чакай, сега ще пробвам да разруша оня тавър с тия малките. Не, човек. Мен ма гонят двама, Тауър едва ли има. Яла ми Гюнтер и ти принцеске, явате двамцата. Той пък как ме видя от 30 метра? Не, човек, не може да активирам култа! Аре бе, тия на нашите нищо не правят. Остават малко да ги убиваме. Ми той и аз, човек, пазаха, ма тая много ме ми избие принцеса Флейм. Айде, друга Your тавър. team just lost the tower. Какво се прави, човек, аз съм пробищ. Айде, сега ние ще разрушим тавъра и да се кефа. Your team just lost the tower. Ще ги бутна, човек, опитвам се да ги наравна, много са, там превръща в котка. Your team just Yes, destroyed a tower. Не! Ще загубим. Да, човек, знаеш колко са? Аз не мога да ги върна самичък. Аре, още малко. Как Defeat. още малко? Загубихме. Аз бях свещените гробища. Еми, това беше от мен. Абонамирайте се, лекнете и коментирайте. Нали, абонамирайте се, лекнете и коментирайте. Лекнете клипа и коментирайте. Само да правим неща. И това беше от нас. И чао, кажи чао. Чао!